Здравейте, приятели, днес Клан ТВ, аз съм Рос и това е Just Gameplay. Играта, която избрах този път е Team Fortress 2, защото като цяло имаше интерес към нея и реших просто това да е играта, която ще покажа в този епизод на Just Gameplay. Изчаквах само да ми се оправи лага. И почваме. От последния път там в туториалните видеа съм малко по-добър. Само че се снимам клип и някак да направя нещо добро. Точно не сега преди малко влязох, също нямам убийство. Имам само две асистенции и това е общо взето. Една точка имам, на последно място съм може би в моят отбор. Остава малко време. Сега аз това, което не научих, е, че е хубаво просто отивате и си взимате работите, защото... Ай, стига. Защото не е хубаво да умирате много пъти. А тук не знам защо разпална е такъв. Вау, че сега даже още 10-7 секунди имаше разпаун време за съживяване. Вау, снимам с 60 FPS, това е доста добре. Ах, как ще ми дойдеш гръпе, кот пейм. Сега ако успея да се домогна до някой здраве малко. Много ще е добре. Само да ви кажа, играта наистина се изтеглете, тя е страхотна, още не съжалявате. Такъв екшен просто, ай тук малко ги изпипелих. Така. А, всъщност победихме. Айде гони сега. А в тази част от играта е забавно, защото трябва да гоните други отбори да го убиете. Докато той е напълно беззащитен. Айде! Ей, не успях да го убия! Така, сега, 29-38. Знаеш, това е King of the Hill. За тези, които са гледали, знаят. Така, двамата ги избих. Значи това е King of the Hill, трябва да превземе тази хамбара тук и да го държа 10 минути. Аз естествено няма да мога да ви покажа цяла игра. Но в момента взехме. Опа! Ах ти! Все пак го убихме. А, този в гърб ми е бил. Аз мислих, че он с горелката, но и той му направи асистенция. Така, 4-4. 4 убийства, 4 умирания, 4 асистенции и едно One Destruction. Това е на сграда. Сега това ще го избържа. Няма шанс срещу мене. Така. Охо, този скаут няма никакъв шанс. Ето. Така. Ах! Пуснах го леко, но... Контролът бърнат. Please, please, respawn. А, така. Клипаше към максимално време. А, тук не го очаквах това. Вау.
Окей, 6 убийства, 6 умирания, 7 асистенции, 1 разрушение, 1 превземане и 1 защита. Другите... хедшоти не съм правил. Аз някакво правил ли съм? Ето сега. Къде се крие? А, тук е. Вау! Така. Тук обаче ме стреля някъде такава картечница, ето я видях къде е. Ще е хубаво някъде да унищожи... а, унищожих е. А сега ще покажа на голяма цепия, е тук. Ако никой не ви забележи. Но това е само в този сервер. Си е толкус. Тук да взема здравето. Общо взето играх много с този герой. Аре, е, как ти умря? Вау! А, те други ме убиха. Да, спечелих и няколко такива айтеми. Определени предмети стоя да взема. Не са много силни, но... като за начало е добре. Вау, този къде ме се кара? Сега ще ме хвана тука. Охо, ето, втория ми дестръкшен. Айде! Вау, тук ми трябва медик, няма станете. Няма много шпиони, аз един път като играх имаше супер много шпиони. Обаче бяха толкова слаби. Все едно играех аз. А ето един шпион, ето е като мене. Не, трудно е срещу хейвитата. Макар че те направо други не стрелят. Ето, намерих нещо, да резерв шутър. Така, това е за солджер, за войника. Хайде... втория, така. Така, взех... първи съм в момента. На картата. Оп, лак! Давай, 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 хоп! Сори, батка, знам, че си инженер, ама... ааа, то направо ми сцепи, да не казвам кой ми сцепи. Виждате. Големи кръща, голямо нещо. Така, сега ще изчакаме. Ще играя само с Спайро, ще се опитам да направя колко се може повече убийства. Вече съм малко по-нагоре. 14 убийства и 9 умирания с 12 асистенции. Като най-добрият ми резултат е около 200 убийства с 60 умирани някакво. Ще го убия! Факт, не успех да го убия даже. Ами така най-тъпо става, когато убиете някого и той ви убива в същото време. Ако искате още геймплей на Team Fortress 2, кажете, може направо да почнем да създадем колекция за Team Fortress. Айде я ще сега. А, много ли съм мощен? Няма да стане, в момче. Ей ти вече, няма как да убия и тебе. Към 3-4 мазех. Ти са с асистенции поне. Не е български сервера, те са чужденци някакви. Но водим в момента с около 2 минути и 30 секунди близо.
Като го сгазих направо, но той беше на малко е. О, фак, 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 фак! Ми доста ги напълнатиснахме, те въобще нямат шанс. Сега в гръб малко ще ни сляза, но... Вау, вау, вау. Тук става адското меле. Айде! Е, тук мога да се влезе, мисля, че докато те отварят вратата, аз много бих искал да вляза. По принцип така правиха май. Но може и да не може, всъщност аз не съм пробвал, не съм виждал точно. В края на играта да, но иначе... Не знам. А, така, не знам кой съм. Да, изгубих първото място. О, в това тежкия, как ме хвана, бягай от така. Ари, взимай хилта. Така. Критикъл. О, той не... Я видим на колко е бил. Той някъде трябваше да пише. Кой на колко остава. 37 точки. Ами, честно казано, не става много добра игра за мен. Малко слабо се представям, но като цяло. Бива. Сега ще се опитам да го изненадам, това трябва да му убием медика първо. О, какъв беше това? Айде, медика умря. Скачването и майката, айде като трябва да бягам за хилт. Защото само някой да ме наплюе и... От тук много трудно ще се мине, може би като шпионин. Добре, последна врътка, така да се каже. Надявам се да ви е харесал този Just Gameplay. Играта не се заслужава, изтеглете си Steam, безплатно е. Изтеглете си играта и тя също е безплатна. Наистина е много добра. Така, последно. 6. Ей, не така е. Така. Ето последно, докато ме убият играя. О, и аз нямам шанс. Добре, надявам се да ви харесало. Чао! Awesome!